Предишният епизод от документалната ни поредица «Истории от музея» отведе екипа ни в Музея на социалистическото изкуство, за да погледнем към идеологията и мисловните модели в този противоречив период от най-новата ни история през призмата на създаваните по онова време художествени творби. Музея разполага с една открита площ от около 12 000 квадратни метра. Това е скулптурния парк на музея, в който са разположени над 70 произведения на българската скулптура от този период. Другата част, много важна на музея, това е неговата изложбена зала. Тя дава възможност за показването на временни, гостуващи, кураторски и други изложбени проекти. Сред посетителите на музея има много млади хора, които се интересуват от този прочит на близкото минало, пречупено през допустимите за идеологията на социализма художествени интерпретации. Голям е броят и на посетителите чужденци. Чужденците, когато посещават България и последните 15 години поне, всеки един от тях пита какво се е случило в периода от 44-та до 89-та година. Това е, може би, различното, че в България по-рядко срещаме такъв интерес. Много често се присмиват, смятат, че сме правим политически турня, нищо такова. Музеят залага на сюжетно-тематичния принцип за представяне на изкуството от епохата на социализма. Една от причините за тази тематичност е ясно изразената йерархична структура, определяща сюжетите в социалистическото изкуство в качеството му на инструмент за визуална пропаганда. Най-високо в тази йерархия стои темата за комунистическия вожд. Това всъщност беше и темата на първата ни изложба, образът на вожда. Следваща по важност в тази йерархична структура е революционната тема, в която, разбира се, основен е образът на героя. Не случайно този основен акцент в художествените творби от времето на социализма определя и името на следваща тематична изложба – «Митологеми на героичното». Именно тази експозиция екипът ни има възможност да разгледа подробно с помощта на уредника и куратор на изложбата – Николай Ощавалийски. Тя разкрива така различния политически климат на различните подпериоди в българското изкуство. Показани са над 60 произведения на живописта и на графиката от български художници, от колекцията на Националната галерия и от колекцията на Музея на социалистическото изкуство. С няколко творби гостува и Софийската градска художествена галерия, за което ние благодарим. И много важно е това, че именно чрез оригиналните произведения на изкуството, те гарантират автентичното минало на този период. Както вече стана дума, половин вековният период на социалистическо управление, в който и самото изкуство е подчинено на законите на социалистическата естетика, има нееднороден характер. Независимо от общото наименование, с което сме свикнали да го обозначаваме. Така в най-общи рамки можем да набележим два основни големи подпериода. Това е именно нормативната естетика на сталинския култ, която в България властва около 10 години. Между 47-48 и 56-та година, когато в българското изкуство и в български културен живот въобще се налага по един така императивен начин един чужд модел. А именно това е съветският модел. Става въпрос за така наречения социалистически реализъм, който в рамките на Съветския съюз се появява като така културен феномен много по-рано. Това е през 1933 година. Се забраняват всички творчески съюзи и обединения в рамките на Съветския съюз. И художественият и културен живот на тази страна бива централизиран под прякото ръководство на комунистическата партия.
българските автори, които творят в този период на 40-те, 50-те години, как се вписват в тези, не знам, завети на социалистическия реализъм, като изискване към изкуството? Не случайно за социалистическия реализъм не се говори толкова като за стил в изкуството, а като за метод. Методът предполага някакво предварително идейно конструиране. И така въпросът е много добър за художниците, които работят по това време. Това предимно са автори, които навлизат в художествения живот на България преди 9 септември 1944 година. Те са, имат вече своето сериозно място в този художествен живот и разбира се, за всички от тях е изключително трудно просто да сменят посоката. Немалко са примерите, при които отделни автори просто спират да работят. Един такъв пример е Георги Павлов Павлето. За близо 15 години той отсъства от художествен живот. Но от друга страна има художници, например Стоян Венев, който продължава да работи в стилистиката, с която вече е познат от 30-те години. Той запазва своя индивидуален авторски почерк. И има една трета категория от художници, които влизат в тези сковаващи рамки на соцреализма, но това е наистина много сложна и много травматична тема, защото става въпрос преди всичко за човешки съдби. На първо място знаем случая с Александър Жендов, който несъгласен с политиката, която провежда партията и държавата по отношение на художниците и на българското изкуство. Той влиза в директен конфликт с Вълко Червенков и за него последствията са трагични. Като художник, Александър Жендов с основание е смятан за един от бащите на българската карикатура. В амплуато си на писател пък твори сатирични разкази, фейлетони, очерци и публицистични статии. Несъгласието му по отношение на догмите в изкуството на социализма го изправя в идеологически двубой с Вълко Червенков, още докато бъдещият комунистически лидер е само председател на Комитета за наука, изкуство и култура. В резултат на това Жендов е предложен за дисциплинарно наказание, а по-късно напълно зачеркнат от художествения живот на страната и изключен от комунистическата партия. Изолиран и забравен от всички, през 1953 година Жендов умира от рак и само шепа хора се осмеляват да го изпратят в последния му път. Реабилитиран е негласно след смъртта на Сталин през 1956 година. Всъщност, смъртта на Сталин през 1956 поставя точка на етапа на социалистическия реализъм в изкуството, така характерен със своята буквална разказвателност, императивност и догматичност на художествените изразни средства. И след 56-та година настъпва така нареченото разкрепостяване в политически и обществен живот на страната. Това неминуемо оказва своето влияние върху изкуството. То се освобождава от тези сковаващи догми на социалистическия реализъм, които властват до този момент. И след 56-та година с разкрепостяването на художествения език, всъщност през този период се създават най-значимите произведения в рамките на тази тема. Тук мога да посоча работите на Стоян Венев, на Стоян Сотиров, на Илия Петров, на Никола Мирчев в живописта, в графиката на Петър Чуклев, на Христо Нейков, на Златка Дъбова, на Тодор Динов, Тодор Панайотов и други. От началото на 60-те години на миналия век художникът-творец постепенно възвръща правото си на лична гражданска и творческа позиция, т.е. правото да бъде автор, а не само инструмент, интерпретиращ властващата идеология. Сега той вече
относително, разбира се, казано, е по-свободен да следва, нали, своя индивидуален творчески метод, творчески подход, да реализира на практика своите художествени виждания. Това, разбира се, не означава, че има право да излиза далеч извън тематиката, възхваляваща идеалите на комунизма, а единствено, че има право да проявява повече творческа креативност вътре в нейните рамки. Какви са лицата на героите, типажите, различните така образи, които изнасят идеологията на времето? Първоначално, така в българското изкуство властва един, би го нарекал, повърхностен натурализъм. Изкуството трябва да говори на един лесен и общо достъпен език. Типажа тогава, именно в социалистически реализъм, му е вменена функцията да разказва история. Хората трябва да разпознаят конкретната историческа личност. Той трябва да има точна физиономическа характеристика, да бъде разпознаваем. И вече в следващите периоди се осъществява една трансформация към героя тип. Той придобива едни така общо човешки, общо значими черти. Малко той е по-събирателни. Събирателен образ на героя, антифашист, на партизанина, на така работника и така нататък. Но сега един интересен пример е портрета на Стоян Сотиров на Никола Йонко Вапцаров, поета-революционер, където така виждаме и двата подхода. Героя антифашист е запазил своите физиономични, така, индивидуални черти, разпознаваеме, и в същото време той се превърна в един обобщен образ на героя антифашист въобще, нали, вече чрез едни други изразни похвати на изкуството, колорита, чрез символа, чрез алегорията. За изобразяване на героичното в рамките на революционната тематика понякога художниците прибягват и до батални сцени. В по-късните творби на социалистическото изкуство обаче баталните сцени се срещат относително рядко. Разбира се, представени са няколко така батални композиции. На първо място това е работата на Никола Мирчев на Живот и смърт, която представя така един партизански отряд в момента на воденето на сражението, както и работата на Илия Пефев в очакване на сигнал за въстание. Но от друга страна, процеса върви по посока на обобщението, на алегорията, на извличането на същността на темата. При съпоставката на творби от по-ранния и по-късния период на социалистическото изкуство лесно могат да бъдат открити разликите, които отличават илюстративния подход, типичен за социалистическия реализъм, и алегорично-метафоричните художествени решения, характерни за периода на така наречения зрял социализъм. Докато художниците, примерно през края на 40-те, първата половина 50-те години, за да изведат темата за героичното, са рисували цял един партизански отряд, въоръжен до зъби, с цялото това въоръжение, целият този предметен реквизит, който предполага, нали, една такава сцена. Вече в по-късните години внасят едни характерни за християнската иконография моменти, като пиета, като сваляне от кръста, като оплакване. Няма така тесни идеологически и други ограничения. И българските художници, особено в началото на 60-те години и по-нататък, разбират, че за извеждането на една идея не е нужно да се разгръщат тези големи, многофигурни, разказвателни композиции, а в така сгъстения емоционално и пластически и формално образ на майката, оплакваща сина си, тези картини казват повече и вълнуват повече, отколкото каквото и да било друго.
Добър пример за художествено внушение чрез похватите на алегорията е картината на Ненко Балкански, озаглавена Ятачка. Знаков автор на творби с историко-революционна тематика пък е Илия Петров. Между 49-та и 59-та година той оглавява на два пъти Съюза на българските художници. Не случайно две от платната, които посрещат посетителите срещу входа на експозиционната зала, са именно негово авторство. Тук става въпрос за, така както говорихме, разгърнатият тип повествователна композиция, многофигурна. Всъщност тя представя момент от така един разказ. Партизаните носят своя ранен другар. Кулминационен момент от така фабулния разказ, а именно победата на тези партизани. Другото платно от Илия Петров, то е създадено десетина години по-рано, през 47-ма година, и е озаглавено «Партизани в акция», пък виждаме един друг кулминационен момент от действието. Партизански отряд, който след проведената акция се изтегля от някакво българско село. За този автор може да се говори, разбира се, много, но искам да насоча вниманието към една друга негова работа, която вие, надявам се, ще покажете. Едно от първите значими произведения на българското монументално изкуство след 9 септември 1944 година. Става въпрос за един голям стенописен фриз, който беше разположен в фоайето на бившото Софийско кино Димитър Благоев. Така една алегорична композиция за борбата срещу фашизма. Следващ знаков автор, представен в експозицията «Митологеми на героичното», е Стоян Венев. Автор, който започва своя творчески път още в края на 20-те и началото на 30-те години. И това е неговата работа, озаглавена «Септемврийски нощи». Тук виждаме вече един по-различен творчески подход към темата, а именно сцената на прощаването. Сюжетът е от Септемврийското въстание 23-та година. Това е един въстаник, който така отива на бой, и неговата майка, която се прощава с него. Картината има така изключително дълбоки пластове в тази така привидно проста композиционна схема. Така на преден план монументално са изведени фигурите на хората, а ниско долу, в един много нисък хоризонт, виждаме едно нощно село и с един изключително драматичен пейзаж в това отражение на луната в реката и в единствения прозорец, който свети в селото, именно къщата на въстанника. През 70-те и 80-те години в българското изкуство навлиза следваща генерация художници, които насочват вниманието си към ясните и завършени форми на така нареченото фотореалистично направление. То вплита в творбите едновременно документално-историчен пласт и метафорични внушения, а негови представители са Иван Димов, Теофан Сокеров, Майя Горова и други. Принципите на колажа стоят в основата на този вид изкуство. Както виждате, тук съществуват отделни така смислови акценти. Нали? Имаме така един историчен пласт, една препратка към съвременността. Нали? Вече това поколение художници, които не са преки свидетели на епохата, прекарват темата за героичното през своята лична ценностна и морална така система. Всъщност това е една композиция, която представя определени така конкретни исторически личности. Озаглавена е
предание за ямболските ремсисти. И тук още е така една асоциация с заглавието на изложбата «Митологеми на героичното», защото тези неща стремежа е да се изведат така на нивото на легендата, на преданието, на мита. Подобен род проблеми разглеждат и картините на Теофан Сокеров, разстрелянят от 71-а година, и платното на Майя Горова след обиск. Виждаме така една композиция, в която реално човешката фигура отсъства. Но чрез така наречените от художествената критика натюрморти атрибути, темата е разгърната по един така опосредствен начин. Зрителят е вкаран в една така усложнена система от асоциативни връзки и значения и така разчита картината посредством нейните така символни елементи. Тук виждаме сцената на един интериор на една стая. Вероятно това е студент, съдейки по шинела, който е хвърлен върху леглото. И след така полицейския обиск в стаята, той е арестуван и са останали така свидетелствата за това действие, а именно ето отново документално-исторически свидетелства, като снимката на Максим Горки, книгата «Тихия дом» и други така предметни реалии от веществения свят. Митологемите на героичното биват интерпретирани и чрез инструментариума на художествената графика. Особено интересен сред представените в експозицията графики е цикълът на Марко Бехар. Графиката като вид изкуство запазва общите сюжетно-тематични рамки, така предначертани в темата за героичното. Интересното при Марко Бехар е, че той е пряк участник в партизанското движение. Той пребивава в един партизански отряд една или две години. И всъщност този графичен цикъл, който се състои от около 50 графични листа, е озаглавен партизански дневник. И графикът показва различни моменти от така, това ежедневие, нали? Като се започне от така, преходите, почивката, подготовката за сражението, самото сражение дори и в смъртта. Същественото в този графичен цикъл е, че той заема средищната позиция между документа и художествената фикция. Изключително качествени като изпълнение и като художествени внушения, с един така лаконичен, но много въздействащ графичен език. Той показва тези моменти от партизанската борба. Представянето на изкуството от времето на социализма, подчинено на сюжетно-тематичния признак, ще продължи и в следващи кураторски изложби, които екипът на музея вече подготвя. Логично продължение на тези изложби идва трудовата тематика в българското изкуство. Така наречената трудова тема, която заедно с вожда, заедно с героя, образа на труженика, също е една от централните митологеми в изкуството на социализма. И героят всъщност, той бива два типа. Единият герой е мъртвият герой, който всъщност показва тази изложба. Това е героя борец, който е паднал в името на идеала за свобода. И другата категория герой, това е живият герой, който вече той има призванието да изгради новия свят. Изключително интересна и проблемна тема, която е така целта на една следваща изложба в Музея на социалистическото изкуство. Така че не пренебрегвайте Музея на социалистическото изкуство, защото в неговите пространства ще се потопите не само в духа на една противоречива епоха,
но и ще имате възможност наред с примерите, илюстриращи идеологическата пропаганда, да се докоснете също и до истински вдъхновени творби на изкуството. За да си дадете сметка, че без значение от политическия строй или мисловните ограничения, които се опитва да налага той, когато един автор е истински талантлив, той винаги намира начин да изрази своето творческо аз.